Здравей. Това съм аз, Лия. Не знам защо започнах да снимам това. Май защото ми е по-лесно да говоря на теб, отколкото на хората. Мама пак се кара с приятеля си, чувам ги от кухнята. Искам да запомня всичко, преди да се промени. Това е моят свят. Понякога ми се струва, че ще се задуша тук. Хайде ли, стига снимай, ела да е вафли, не можеш само да живееш за тая камера. Това е моят начин да живея, Майя. Ти си звездата, аз съм режисьорът. Ти какво искаш ли? Не можеш да снимаш само нас и този скучен град. Знаеш ли, искам нещо по-голямо. Нещо, което да е мое. Не можем вечно така да живеем, Георги. Лия расте, а ние само се караме. Какво искаш, бе, Ваня? Да зарежа всичко и да тръгна след твоите мечти. Това тук е живота. Не мога повече. Чувствам се като в клетка. Мама и тати, Георги, не ме виждат. Аз съм просто там. Не знам какво да правя. Не знам какво да правя. Майя, ще снимаме ли нещо днес? Лия, спри с тая камера, не всичко е взимо, живей малко. Май, ти няма да останеш. Не знам дали това е правилно, но не мога да остана тук. Мама и Георги не се интересуват какво чувствам. Майя, тя си има и други приятели. Това е моят живот, нали? Трябва да го взема в ръце.
София или морето? Не знам, но трябва да тръгна. Ако гледаш това, мамо, или Майя, или който и да е, съжалявам. Но това сега е моят филм. В крайна сметка е морето. Не знам коя ще е следващата ми дестинация, но за първи път се чувствам свободна. И да срещна Пенилайз тази година не беше в плановете ми. Камера Това са камери, бе. и телефон. Чакай. Кой има тук? Ама хора, няма смисъл да се разделяме. По-добре да бъдем заедно. И аз съм съгласна абсолютно с нея. Вие правете каквото щете. Аз отивам да го намеря той да го пречукам, че му еба путката майна.